Има думата госпожа Таскова, класен ръководител на 12-ти клас. Мили момичета и момчета, ето, че дойде последния училищен ден за вас. Той беше дълго очакван, но сега съм сигурна, че всички искате времето да спре, поне за миг. Днес ние се разделяме. Удари последния звънец за вас. Но аз съм сигурна, че вие ще останете с добри спомени за всички години, които изминаха тук и които прекарахме заедно. Извървяхме една малка пътека по големия житейски път. Разбира се, в това дълго очакване на края на учебната година и на училището въобще, идва много радост, обаче и малко тъга, защото годините прекарани тук бяха изпълнени с много преживявания, много емоции, и положителни и отрицателни, много смях, много веселие, тежки изпитвания и контролни, но и удовлетворение от постигнатото. Защото днес с гордост можем да кажем, че вие завършвате успешно 12 клас, един етап от своя живот и то наистина много успешно. Имаме един пълен отличник, Сиси. Валя, която има отличен успех, Елена също. А всички останали завършват с много добър успех. Това е наистина голямо постижение и е гордост за всички ни. Не само за мен като класен, но и за цялото училище. Отутре вече няма да слушате моите забележки, моите безкрайни наставления и мъдри съвети. Те са вече в миналото. Вие вече тръгвате по нов път. От днес пред вас се открива едно светло начало. И аз съм сигурна, че вие ще тръгнете подготвени по този път. Всеки сам, но убеден, че поетата посока е най-правилната и че можете да я следвате сами. Пожелавам ви да бъдете силни, със воля и вяра да преследвате целите си, никога да не спирате пред трудностите и да побеждавате всичко, което ви поднесе живота. Аз вярвам във вас и съм сигурна, че ще успеете. Много ми е трудно да се разделя с вас, съвсем обяснимо е вълнението ми, защото ние с вас постигнахме много. Това е края на едно пътешествие. Последният ред на един жив роман, точно като литератор, да го кажа. И разбира се, наред с всичко, което сме преживели, аз ви желая от сърце да бъдете много успешни, много щастливи и наистина никога да не спирате пред нищо, да продължавате напред до края, защото вие го можете. И съм сигурна, че ще стигнете далеч. Днес ние се разделяме, живота не разделя, но той ни предоставя уникалния шанс на срещите. Ние ще се срещаме. Затова днес си казваме довиждане, а не с Богом. Пожелавам ви да вземете най-хубавото от живота и да бъдете истински щастливи. Казват, че щастието не се пожелава, но аз искам само то никога да не ви изоставя. На добър час, мили момичета и момчета!